игра от OZONBG и участви в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Ами, какво става, Тани Майни? Преди да започне клипа, искам да ви кажа няколко работи. Първо, утре няма да има стрим. Знаете, утре е вторник, няма да има стрим. Тъй като, обаче пак ще има стрим всъщност, но няма да е в моят канал, ще бъде до описание, че видите къде отивам. На гости съм на едни пичове Weekly Gaming Guide, където са ми поканяли, нали, да говорим как започна всичко, защо съм избрал FIFA, не PES, например. И така, и ако ви е интересно да научите малко повече за мен, може да дойдете от 9 часа, мисля, че беше. Абе, до описанието ще видите от колко часа започва. Ще ви пратя направо към Twitch-а им. Така че да, вторник от 9.5, така, 9.5 май или 9, не знам. Другото нещо, което искам да ви кажа е, че знаете, за тази поредица ежедневието на ютуберите, ежедневието на влогърите, нямам техниката да заснема, така че се надявам този кратък и не знам, но да е бил забавен клип, да ви е харесал. Събрал съм повечето на тези хора, които ги виждате тук, им се кефя, затова реших да направя нещо такова. И да кажа, че идеята ми я даде Илия. До описанието ще бъде всичко. Смисъл, всичките хора, които виждат, всичките влогъри, ще бъдат долу в описанието. Така че да, сега се насладете, надявам се да сте разбрали. И се надявам за напред, ако искате такива поредица, може да дадете лайк. И ако събера, нали, някакви пари, може да си купа камера и нещо по-интересно да правим към тези поредици, нали. Малко по-професионално. Така че да, сега се насладете на клипчето и може да пишете в коментарите дали ви е харесало. Опа, да. Здравейте, мои нация, аз съм Кристиан Чарли Танев, а това до мен е Васенцето. Та днес с него ще си говорим как се свалят момичета. Как сваляш момичета, Васенце? Днес не му си говори много. Хей, здравейте, хора! Аз съм Азов и днес ще си говорим за училището. Да. Хей, когато бях ученик, всъщност, това са най-хубавите години, хора. Първото най-гадно нещо обаче са даскалите. Имах една учителка, която не спираше да изпитва само мен. Само мен. В един ден ми приля чашата и лепех един шамар. Просто не успя да се издържа. Ами, хора, надявам се клипа да ви е харесал. До описание, че оставя всичко, което ви трябва, всичко, което ви е нужно. Аз бях казал, чао. Въздай, хора, бай, голе. Днес ще ви покажа един кратък рунтур. Сега като се оглеждам, няма какво да ви покажа всъщност. Но и аз не знам. Как е, хора? Аз съм Пеки Филията и днес ще говорим за много интересни неща. И първият ми път. Разбира се, не онзи първи път. Все пак аз съм само трети клас. Ами, първите ми пъти. Да започваме. Например, първият ни път, когато ни падна зъб. Петьо, стига си снимал. Мамо, моля ти, спри да си обаждаш, когато снимам. Писна ми. Хора, мама не ме разбира. Добре. Първият ни път, когато ми падна зъб, беше много отдавна. Аз ти си спомня всъщност. Но беше отдавна. Петя, ако не спреш да снимаш, ти паднат още зъби. Хора, трябва да спирам клипа тук. То се е видяло. Надявам се ви е харесал. Чао. Какви, хора? Днес ще си говорим за нещо малко по-различно. А именно преместването ми в друг град. Трябва да си оправя леглото преди това. Знаете как е периода, когато се местите и искате по-бързо да се впишете в обстановката? Брат, не мога да направя тебе. Отказвам се честно. Здравейте, хора! Днес съм с никой. И ще снимам предизвикателството. Педерас ли съм? Това не е червило, което виждате по устните ми. Така, да започваме. Първата причина да не съм гей. Не знам, хора, вие ще кажете.
принципно харесвам момичета. Не знам как да ви го докажа. Но... Добре, педарас, добре. Здравейте! Това е... номер... втори? Мисля, че да, епизод 2. На... Аз съм тук, а ти не! Добре, днес хора ще си поговорим за това. Ставам ли за президент? Ами, първо мисля, че ставам. Защо ли? Ами, какво друго си изисква? Имам на 200 000 абоната и нещо, което няма да казвам сега. Ами добре хора, това беше клипчето. Надявам се да ви е харесало, да дайте лайк ако искате още, нали. Тъпичко ще ми е да изям хейт от сорта не можеш да имитираш някой, тъй като аз знам, че не мога да ги имитирам, нали. Но пък искам да ви зарадвам по някакъв начин, да знам, просто да ви стане смешно, да се усмихнете и така нататък. Така че да, всички, които знаете, знам сигурно, нали, че не сте познали някой, тъй като не мога да ги имитирам много добре, но всички хора, които участваха, нали, ще бъдат долу в описанието, може да отидете да видите, са много готини влогъри всичките, така че може да се събнете за тях, навероятно ги знаете всички. Така че да, аз бях Пикпук и това беше всичко от мен. Чао, чао!